Здравейте, всезнайковци! Днес ще ви запозная с две момичета, за да прецените коя от тях ви харесва повече. Запознайте се с Мария. Всяка сутрин слънцето надничаше през прозореца й, но Мария предпочиташе да остане под завивките си. Когато най-накрая се измъкваше от леглото, ярко-червената й рокля беше първото нещо, което грабваше. Но понякога, бързината си да намери телефона си, тя забравяше няколко важни неща, като да си плисне вода на лицето или да си измие зъбите. Мария, мила, би ли ме помогнала с чиниите? Викаше майка й. Но тя беше твърде заета да шета из Инстаграм. Пръстите й летяха по екрана, скролвайки по безкрайните публикации, докато домакинските задължения чакаха и чакаха и чакаха. Един ден на училищно шоу за таланти Мария трябваше да изпълни песен. Но тя забрави да се подготви за това участие. Когато се опита да запее, излезе дрезгав звук и малко парче закуска от неизмитите й зъби излетя от устата й. Публиката се засмя. Мария се изчерви и се искаше цената да я покълне цялата. Докато Мария растеше, телефонът й остана най-добрият й приятел. Тя се опита да си намери работа на непълен работен ден в местната пекарна, но по време на интервюто беше толкова заета да проверява известията си, че пропусна половината въпроси. Имаме нужда от някой внимателен, каза любезно управителят. А униформата ви е малко лепкава. Мария погледна надолу към червената си рокля, сега украсена с петно, защото бе забравила да я изпере. След като порасна, Мария се озова да живее в малък апартамент, заобиколена от купчени дрехи и празни опаковки от закуски. Тя беше опитала много неща, но винаги се отказваше, когато трябваше повече усилие. Нейният Инстаграм все още блестеше, пълен с успехите на други хора, докато Мария просто гледаше телефона, чудейки се кога ще започне нейното собствено приключение. А сега нека се запознаем с Николина. Всяка сутрин, в момента в който слънцето докосваше прозореца й, Николина скачаше от леглото. Любимата й синя рокля винаги беше спретнато сгъната, готова за деня. Тя си тананикаше мелодия, докато си миеше лицето до блясък и се миеше зъбите, докато не засияят. Николина, мила, би ли ми помогнала с чиниите? Питаше майка й. Разбира се, мамо, отговаряше Николина, като се радваше, че може да помогне. След домакинските задължения, тя изваждаше любимата си книга с математически задачи или комплект за научни експерименти, нетърпелива да открие нещо ново. В училище Николина обичаше да решава задачи. Когато трудна задача затрудняваше всички, Николина спокойно работеше по нея, а очите й блестяха от любопитство. Тя обясняваше стъпките си ясно, помагайки на другите да разберат как да се реши задачата. Докато Николина растеше, страстта й към фармацията разцъфтя. Тя прекарваше часове в училищната лаборатория, проектирайки експерименти и анализирайки данни. Години по-късно Николина беше успешен фармацевт и започна работа в лаборатория за производство на лекарства. Дените й бяха изпълнени с вълнуващи предизвикателства и се радваше, че помага на болните хора да оздравяват. Тя живееше в красив дом, пълен с книги и живот, изграден върху любопитство и упорит труд. А сега е време за мини диско. Присъединете се към нашите момичета. Старт!
харесвате нашия канал, много ще се радваме да се абонирате за него и да го споделите с приятели. За сега ви оставяме. До следващия път. Чао!